Колко откровена мога да бъда? Прява. Не можеш да кажеш на един студент, че е некадърен и пред него няма потенциал. Той за това е дошъл в този университет, за да му разгърнеш прозорци, врати и всичко, което можеш да му разгърнеш, за да го има този потенциал в летеж. Аз много често си задавам въпроса колко добре е калибрирана българската образователна система на висшето образование за бизнеса и развитието на младите хора след това. Ако не искам да ги променям, те ще ме променят. Или аз ще го живея живота, или той ще ме живее. Въпрос на избор. Как държавата, която е отговорна за развитието на този потенциал, погледнато дори най-меркантилно икономически да го развие този потенциал, тя осигурява равен достъп до качествено образование. Грамотността на учителя, на обучаващия към сензитивността на новото поколение, разпознаването на спецификите на новото поколение, динамичната среда, в която то е поставено, е нещо, което липсва на образователната система в момента и по което не се работи достатъчно. Българското дете е великолепно. Друг е въпросът, като се справя навсякъде по света, ние очакваме от него да бъде оцеляващ или да бъде победител. Защото аз считам, че всяко дете заслужава да е победител.